И какво става, дами и господа? Здравейте, аз съм Васко и добре дошли в днешното видео. Днес съм тук с една класация, свързана с вашите любими анимации и ще ви представя топ 5 най-брутални и насилствени анимации, които някога са правени. Нека се пробваме вкараме това видео в трендинга. Нека станем 30 000 абоната, защото това ни е целта. Така че дайте палче нагоре, абонирайте се за канала, цъкнете камбанката, последвайте ме в Инстаграм и всички тия бла-бла-бла неща. Време е да започваме и с нас нашата класацийка, която е топ 5 брутални анима. На пето място поставям Рик и Морти. Това е анимация за един дядо и неговото внуче. Той вкарва внучето си в супер бруталните и опасни приключения извън вселената, в други вселени и всякакви космически и всякакви кървави битки. Общо взето в анимацията има кръв, има алкохол, има всичко, каквото искаш да има в една анимация. Естествено, аз съм изгледал само първи сезон на Рик и Морти, защото просто явно нямах много интерес да гледам останалите, но все пак, ако искате да гледате нещо забавно, интересно и готино до някъде, може да изгледате Рик и Морти. Те са няколко сезончета там, така че няма лошо. Това беше анимацията ни на пето място. Номер 4. Това е една анимация от моето детство, която съм гледал every fucking day. Взех си даже и касетките. Това е Том и Джери. Да, Том и Джери е класика, буквално класика, в която насилието си цари и то в изобилие. Имаме много кръв, която може да се метне като кетчуп и всякакви други неща. Имаме гармени, имаме цигари, алкохол и всякакви такива неща, които в днешните анимации са забранени. Аджиба си, нямам не идея защо. Не съм станал Той станах алкохолик, но... Но! Не е виновен Том и Джери за това. Така че, да, ако не сте гледали Том и Джери, просто не знам къде сте живяли. Може би в някаква скала, в някаква пещера, изведнъж сега имате интернет, така че... Номер 3! Това е Саут Парк. Може би всички от вас сте гледали Саут Парк, аз не съм. Така че не знам какво толкова да кажа много за тази анимация. Но... В нея се разказва за едни 4 клапета, които се забъркват във всякакви брутални приключения. Отново в анимацията има много кръв и е брутална. Просто мен не ме кеф и стила на анимиране и може би заради това не съм гледал анимацията, но наистина има брутални сцени което до някъде радва, но ако беше малко по-окей анимация за мое виждане, може би щях да съм я изгледал до сега. Номер 2. Тук ще сложа една анимация, която може би абсолютно всички сте гледали като малки. Happy Tree Friends. Това са едни сладки животинки, които буквално се самоубиват по най-бруталния начин. Това е супер готината анимация като малки. Много ми се кефехме. Има супер много кръв, супер много вътрешности, супер много всякакви глупости, бомбандировки, рязане, хапане, каквото са сетите. Анимацията наистина е много добра. Ако искаш да гледаш как някакви малки животинки се избиват. Така че препоръчвам я, ако просто ви е скучно и се чудите какво да си пуснете. Така че, нека преминаваме и към номер 1. Номер 1. Мистер Пиклз. Анимация от 2014 година, която току-що, когато правих проучването за това видео, научих. Та, изглеждаше ми адски бруталната анимация и даже се чуда дали сега да си я потърся, да си изтегля и да я гледам, защото Мистер Пиклз е история за едно куче, което прави масово убийство на хора. Той е някакво куче демон ли какво е и буквално избива хората по супер брутален начин и обича кисели краставички. Общо взето, както виждате в момента на екраните си, няколко кадри как реже крака на проститутки, отхапва лица на мъже и срезачката, брат, вкарва на нека в главата. И всичко това е от първите няколко епизода на шоуто, така че предполагаме супер брутално, не съм гледал Мистер Пиклз и може би ще трябва да отида да гледам Мистер Пиклз, защото изглежда супер бруталното шоу, анимация или каквото и да е. Та хора, благодаря за гледането на това видео, надявам се клипът ви е харесал, ако е така, струшете лайк бутона, абонирайте се, нека се пробваме събрем 500 харесвания, ако искате още подобни видеа. Също така, по Инстаграм ме последвайте, там е важно и не забравяйте, хайде да влезем в трендинга, искам 30 000 абоната, си пусна стани член да забогатея тука. Не, базикам се, няма за забогатея човек, аз то никой няма ми стане член, защото аз съм пълен мизерник, ама все пак, можете хора, можете, аз вярвам във вас. Вярвам с цялото си сърце и душа. Чао-чао.